Помислете за семе от зостера. То се откъсва на бреговете на Одеса в Украйна, отнесено от теченията. Преминава през румънските води, носи се известно време в България и накрая пуска корени на бреговете на Инеада в Турция. Това семе не е с паспорт, получава виза, не минава през митницата. Защото морето не познава граници, нито пък морските треви. Черно море е общото богатство на 6 държави, благодарение на площта си от 136 квадратни километра – Турция, България, Румъния, Украйна, Русия и Грузия. Здравето на Черно море е здравето на всички нас. Морските треви, които умират по бреговете на една държава, влияят и върху екосистемата на другите страни. Черно море има специфична система от течения. Повърхностните води се въртат обратно на часовниковата стрелка. Това означава, че замърсяването, идващо от река Прут в Черно море, засяга украинските брегове. Парчета трева, отчупени в Украйна, достигат бреговете на Турция. Въглеродните емисии, отделени в Турция, се натрупват във водите на България. Всичко е взаимосвързано в нашето общо море. Риба, течения, замърсяване на храните и, разбира се, морските треви. Проектът Carbon Binding Blue Black Sea е толкова ценен именно поради тази причина. 4 държави се обединяват за морските треви под ръководството на Текирдаг. Университетът на Мик Кемал за първи път. Бургаска регионална туристическа асоциация на България разширява осведомеността за туристическия сектор. Украинската национална академия на науките, Институт по морска биология предоставя научни данни. Молдовският център за екологично консултиране в Кахул добавя перспективата на гражданското общество. За първи път едновременно картографиране на морската трева се извършва на 4 различни места в Черно море. Каяк-Кьой и Неада, Бургаският залив, Одеско-Кримското крайбрежие и крайбрежната ивица Долен Прут. Подготвя се 30-часова обща учебна програма. Ще бъде разпространено 60-странично ръководство на турски, български, украински, молдовски и английски език с еднакво съдържание във всички страни. Помислете, български специалист по ОВОС и неговият турски колега ще научат едни и същи знания. Украински държавен служител и представител на молдовска неправителствена организация ще говорят на един и същи език – езикът на морските треви. Мрежата Посидония работи успешно в Средиземно море от 15 години. Испания, Франция, Италия, Гърция. 8 държави са разработили общи стандарти за Посидония Оцеаника. Резултат? Загубата на трева е намаляла с 60% през последните 5 години. Подобно сътрудничество е осигурило 100 000 хектара морски треви в Балтийско море. 9 държави са определили общи критерии за ОВОС. Защо не се среща в Черно море? Ето предложените общи стандарти. Задължителна оценка на въздействие за проекти, които ще се извършват на границата от 100 метра морска трева. Използване на картите на тревните във всички доклади за ОВОС. Включване на морските треви в изчисленията на въглеродния отпечатък. Преференциална защита на морските треви в анализа на алтернативни местоположения. Обща база данни, обща система за мониторинг, общо обучение. Всичко е икономически ефективно, но ползите са много по-големи. 50 милиона туристи посещават Черно море годишно. Чисти плажове, кристално чисти води, богат морски живот. Всичко това зависи от морските треви. Общата защита означава обща печалба. Риболовният сектор осигурява заетост на 500 000 души в 4 държави. Ако морските треви са защитени, рибните запаси се увеличават и доходите се увеличават. Нашата цел за бъдещето е ясна. Трябва да се създаде мрежа за защита на морските треви в Черно море. Общо мониторинг, общи стандарти, обща защита. Всяка държава трябва да актуализира собствените си разпоредби за ОВОС, но да спазва общи минимални стандарти. Точно както рамковата директива на ЕС за водите, директивата за морски треви трябва да бъде създадена. Ето ни е клярното послание. Учени, държавни органи, неправителствени организации, частен сектор, всички ние трябва да останем фокусирани върху една и съща цел. Трябва да хармонизираме нашите разпоредби за ОВОС. Трябва да определим общи стандарти. Морските треви на Черно море са общо наследство на всички нас. Да защитим това наследство и да го предадем на бъдещите поколения е наша обща отговорност. Успехът на една държава е успехът на всички нас. А загубата на държава е загубата на всички нас. Морето действително не познава граници. Нашите усилия за защита би трябвало да не ги познават. За Черно море, за морските треви, за нашето бъдеще, време е да действаме всички заедно.